Често ме питат: докторе, на кого вие поверявате зъбите си? Кой ви лекува? Към кой се обръщате, когато имате нужда от дентална помощ? Истината е много проста. Избирам собствената си клиника CityDent в Пазарджик. Изключителен екип от професионалисти, на които имам не просто доверие, а на които поверявам и своето собствено здраве. Днес ще бъда пациент. Ще видим процедурата по цементиране на фасети, извършена от доктор Погасян и доктор Христов. Работя с изключителни хора, сърцати, внимателни, прецизни. Всеки един от тях е тук, защото обича това, което прави. Именно за това, когато дойде момента, нямам колебания. Избрах доктор Погасян и доктор Христов, мои колеги и приятели, но най-важното – специалисти, на които имам пълно доверие. Знаете ли кое е най-хубавото за един зъболекар? Да се лекува и да се довери напълно, без страх и без съмнение. Благодарен съм, че в CityDent това е възможно, защото ние не само лекуваме, ние се грижим както и за пациентите, така и един за друг. И да, зъболекарите също си имат зъболекари. Моите са в CityDent.